Aber du kommst gehoben. Ha? Защо ходиш гол? Аз съм заед. Ма сега ще викнеме полицията да те облечат. А? Аз съм викнал полицията. Защо? Защо ходиш гол така през хората? Тя ще се върне пред полицията. Те ще направят тракция по ръцете. Гледа. Какво не е толкова? Гледай сега ще ми се върне. Виж как съм вече пред полата. Не, аз ще да спра, ако бех в пола. Къде избега? Бати луди от тип. Мустафа луди. Малко скейтерите. Наско луди, а? Как го? А то нашите деца ни гледаха наш къв един. Слежи се?